Очакваме вълна от новия щам на коронавируса. Здравните власти са разтревожени, че английският щам е вече в България. Компромис с мерките ще се прави само с образованието. 31 януари ще взимаме решение. Български гражданин, мъж на 47 години, е сред загиналите при вчерашния взрив в сграда в Мадрид. Българинът е минавал случайно. Нови критерии за прием в детските градини в София. Какви промени се въвеждат при адресната регистрация? Наживо в емисията след минути. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Ще има компромис за учениците от 5 до 12 клас и те ще се върнат по схема на училище, каза на редовната пресконференция на здравните власти у нас премиерът Бойко Борисов. Колкото до отварянето на ресторантите, ситуацията ще се наблюдава до 31 януари и след това ще се взимат решения. Разхлабването на мерките може да доведе до нова криза заради настъпващия нов щам от Великобритания. Още за притесненията на здравните институции и ситуацията у нас включваме на живо Майя Димитрова. Здравейте! Наистина сериозна картина очертаха експертите от щаба и прогнозите са далеч от оптимистични. Новият вариант на COVID-19 вече е разпространен в Европа. Най-вероятно го има и у нас. Това показват предварителните оценки на специалистите. До дни ще имаме окончателен отговор. Опасното в тази ситуация е сериозният натиск върху болниците, който би предизвикал този вариант, който заразява в пъти повече хора от оригиналния щам. Учениците между 5 и 12 клас, както казахте, все пак ще тръгнат на училище, но ресторантите и заведенията на този етап няма да бъдат отваряни. На брифинга присъства и министър-председателят Бойко Борисов, но повече в репортажа на Иляна Димитрова. Според премиера Борисов, учениците в момента са най-важни и затова ще има компромис само в сферата на образованието. Тук с докторите намираме общ език, че по определен ред и учениците от 5 до 12 клас ще започнат да се въртат и на присъствено обучение. Считам, че това го дължиме заради това поколение, което месеци наред, когато не ходи на училище, е също проблем. Децата от детските градини и учениците от 1 до 4 клас не са повишили заболеваемостта, каза още премиерът. Що се отнася до отварянето на ресторантите, нощните заведения и другите бизнеси, ситуацията ще се наблюдава до 31 януари заради новия щам от Великобритания и бързото му развитие в Европа. След 31 януари ще взимаме решение, до тогава разбира се, освен учениците, кое друго можем да отворим и за колко. Удължаването на мерките след 31 януари означава и близо 100 милиона допълнително за неработещ бизнес. Затова спорът е голям, каза Борисов, но не трябва отново да се изпада в криза. Той отговори и на готвените от ресторантьорите протести. Края на краищата, това е и тяхно право. Съответно, пак казвам, ние нямаме окончателно решение, защото ще наблюдаваме ситуацията до 31-ви. Ако върви така и с бранша се разбереме при някакви условия да работят, това ще бъде разговор на нашите експерти преди 31-ви. Новият щам вече е в България, казаха днес доцент Кунчев и директорът на Пирогов доктор Асен Балтов. При изследванията той се открива по липсата на един ген. Макар и още официално да нямаме излезе резултатите от Централната лаборатория, смятаме, че този щам вече е в България и за съжаление ще почне да набира скорост. Именно за това и ние смятаме, че трябва да бъдем много по-осторожни и много по-внимателни и да се спазват много сериозно мерки. Големи надежди се възлагат на ваксините, каза премиерът и добави, че ще се изплащат по 10 лева на екип, който поставя ваксини.
482 са новите случаи на COVID-19 за последното денонощие при направени малко над 8000 проби. Процентът на положителните тестове е 5,9, почти 6. Излекуваните са 4600, но починалите са 37. Положителните PCR-тестове за изминалото денонощие са 180, а антигенните 302. Вакцинираните за последните 24 часа са 1901 души. Майя Димитрова за COVID-ситуацията в страната. Лидерите на държавите от Европейския съюз ще заседават тази вечер видеоконферентно, за да обсъдят справянето с пандемията от COVID-19, процеса на имунизация в отделните страни и сертифицирането на вакцинираните в рамките на целия Европейски съюз. Българският премиер Бойко Борисов също ще участва в срещата. Брюксел призова държавите членки да ускорят процеса на вакциниране, за да може до лятото на тази година 70% от възрастното население на съюза да е имунизирано срещу COVID-19. Евролидерите ще обсъдят докъде са стигнали отделните държави във вакцинирането и как да бъде увеличено производството на ваксини. Те ще бъдат приканени да споделят своя опит във връзка с провеждането на кампании за ползване на ваксините. Очаква се лидерите да разгледат въпроса за сътрудничеството с трети държави, каквито са страните от Западните Балкани във връзка с ваксините. Български гражданин, мъж на 47 години, е сред загиналите при вчерашния взрив в сграда в Мадрид. Българинът е минавал случайно, съобщи БНР. Посолството ни в испанската столица беше информирано за смъртта на нашия сънародник устно по два различни канала от местната полиция. Това съобщи външното ни министерство. Експлозията в енорийски дом вероятно била причинена от изтичане на газ. Испанската преса съобщава за най-малко 4 жертви и 10 ранени. Днес се пристъпва към контролирано събаряне на горните етажи на сградата. Освен българския гражданин, в експлозията са загинали 35-годишен испанец-електротехник, баща на 4 деца, 36-годишен свещеник и 85-годишна жена. Сградата, където е станала експлозията, е собственост на Мадридското архиепископство. В нея има жилища за свещеници, приют и се раздава храна на бездомници. 5-те горни етажа са разрушени. Според очевидци, експлозията е била чута на няколко километра. 8-годишният син на Изабел Ромеро учи в училище в района. 10 минути изпитах огромна тревога, защото живее в онази сграда. Може да се види от тук. Експлозията стана близо до училището и не знаехме дали децата са добре. Но 10 минути по-късно ни писаха, че са евакуирани. Експлозията вероятно е причинена от изтичане на газ. Най-вероятната хипотеза е изтичане на газ. Имало е човек, който е работел по котела по това време. Според мадридския кмет, цяло чудо е, че няма повече жертви. 4 от пострадалите са в болница. 7-етажната сграда се намира на улица Толедо, в един от централните райони на Мадрид. След експлозията, спасителни екипи евакуираха обитателите на старчески дом в близост до взривеното здание. Правоохранителните органи започнаха разследване. Поправката на закона за контрол на търговията, превоза и съхранението на горивата, внесена от Обединените патриоти, скара управляващите и опозицията в Народното събрание. Напрежение имаше и при гласуването на второ четене на промените в закона за енергетиката. С повече подробности сега включваме кореспондента ни Николай Минков. Добър ден! Поправката, внесена от Обединени патриоти, дава възможност на около 1000 фирми от строителния сектор, от миннодобивната индустрия, от превозаческият бранш да регистрират своите преместваеми обекти за зареждане на тежките си машини и също така на така наречените ведомствени бензиностанции. Според сега действащия закон обаче, архитектите на общините отказват да издават съгласувателни решения за този вид обекти. Срещу предложението се обявиха от левицата с мотива, че е толкова важна промяна трябва да бъде защитена в пленарната зала от министър-председателя и да бъде внесена от Министерски съвет, а не от коалиционният партньор Обединени патриоти. Вижте подробностите. Защо премиера го няма да каже, че бранша няма къде да зарежда и използва Обединени патриоти да внасят тези закони. Това е темата, защото ви е страх да си изкарате премиера, който от сряда до събота се снима с тези багеристи, а днес го няма да каже, че имат проблеми. Министър-председателят нямаше трактор и багер, на който да не се качи.
Той не разбра ли, че няма къде да зареждат? Защо го внасяте вие този закон, а не Министерски съвет? Както казахте преди малко, за строителната техника, за валяци, за багери, за трактори, аз искам утре да има възможност, ако не дай си Боже, да се случи Корнелия и Карадайъ да управляват заедно и те да могат да карат валяка, ама да е зареден, да не се налага да го бутат. Затова искам да го направя. Тук не става въпрос за някакъв лобизъм или за някакви политически решения. Основната причина е да имам възможност на тези над 1000 български фирми да работят. Работата на Народното събрание продължава с обсъждане на второ четене на промените в закона за енергетиката. Кои са акцентите? Предлага се България да отказва достъп до инфраструктурата на газопровода Балкански поток. Фондът за енергийна сигурност да поема лихвите по кредитите на проекти, свързани с енергийната ефективност. Премахва се студения резерв. Да припомним, че всяка година България сключваше договор с въглишни централи, плащаше милиони, за да бъдат те в готовност да включат допълнителни мощности в студените месеци, когато България има нужда от повече производство на ток. Отпадане на 5%-ната такса, която досега плащаха всички производители на фотоволтаична енергия. И не на последно място да се премахне функцията на НЕК като обществен доставчик. Това предложение беше вкарано между първо и второ четене от ДПС. Срещу него се обявиха от управляващите. Вижте. Предлагаме Националната електрическа компания вече да не изпълнява функцията си на обществен доставчик. До 1.7.2021 година трябва да имаме пълна либерализация на пазара. Сега сме януари месец. Ако не направим пълната либерализация, това означава, че влизаме в изборния период. Това означава, че закона, който имаме пред нас, включително и директивите, които досега са представени от Европейския съюз, не се изпълняват. Това не е начина между първо и второ четене, без обществена дискусия, да се входират тези текстове. Разбира се, това до изборите няма как да се случи и се надявам, че след изборите ще има правителство, което ще се умее да реши този проблем, а ние му оставим това наследство, което ще могат да направят в Закон за енергетиката. По-рано днес Народното събрание прие окончателно закона за жестовия език. Николай Минков с новините от Народното събрание. Увеличават точките за постоянен и настоящ адрес при кандидатстването за детска градина в София. Промяната влиза в сила от тази година. А с повече по темата сега включваме Гергана Гайдарова. Добър ден! Здравейте от 20-та детска градина в столицата. Както можете да видите и зад мен, тук работата по ремонта и реновирането на двете сгради на детската градина продължава, като амбициите и надеждите са, че за новата кампания за прием на деца в столичните детски градини и ясли, тук ще бъдат отворени още 4 нови групи. Кандидатстването за тези 4 нови групи, както и за всички групи на територията на столичната община обаче, ще бъде променено от тази година с една промяна в наредбата на столичната община, с която се адаптират всъщност законови промени, приети на национално ниво още преди 2 години. Тези промени касаят точките за уседналост или иначе казано точките, които всяко дете получава за постоянен и настоящ адрес на територията на общината. А каква е промяната? Нека чуем от заместник кмета по образование в столичната община Тодор Чобанов. До момента децата получаваха съответно 3-2 точки, като 3 точки получаваха за постоянен адрес на един от родителите, 2 точки за настоящ адрес. От първото генерално класиране май месец ще имаме следната промяна. Ще получават максимално 4-3 точки, като 4 ще бъде за непроменен повече от 3 години постоянен адрес, а 3 точки ще бъдат за непроменен повече от 3 години настоящ адрес. Като промени на територията на столична община няма да се считат за промени. И трябва да допълним, че остават двете точки, които се дават за адрес в административния район на територията, на който се намира и съответното детско заведение, за което се кандидатства. На финала кандидатстването тази година за детски градини и ясли започва март, а първото класиране ще излезе на 14 май. Благодаря ти, Гергана Гайдарова, за промяната при кандидатстване за прием в детска градина в София.
Първите часове на президент Джо Байден подписа 15 указа, с които направи стъпки към радикални промени във външната и вътрешната политика на Съединените американски щати. Рекордна активност за първите две седмици на управлението си, предшественикът му Тръмп издава 8 указа, Обама 9. Строгите мерки за сигурност продължават да действат в Вашингтон. Привържениците на Доналд Тръмп организираха протести. В някои градове се стигна до сблъсъци. Ден първи в Белия дом. В първите часове на управлението си новият американски президент зададе нова посока на кризата с COVID-19, на овладяването на климатичните промени и на кризата с миграцията. В състоянието, в което се намира нацията, няма време за губене. Веднага трябва да се захващаме за работа. През следващите дни ще подпиша още укази. Байден подписа връщането на страната в Парижкото споразумение за климата, в Световната здравна организация и отмени забраната за влизане в Съединените щати на граждани от някои страни. Президентът сложи подписа си върху документ, който спира строителството на стената по границата с Мексико и отмени разрешението за изграждането на петролопровода Keystone XL. Американският президент подписа и указ за задължително носене на маски в федералните институции за 100 дни. Някои от нещата, които ще извършим, ще са смели и жизнено важни и няма по-подходящо време от днес да се захванем с тях. С много оптимизъм беше изпълнена и първата реч на Камала Харис като вице-президент, която беше излъчвана във виртуалната част от церемонията. Ние не само виждаме какво е било, ние виждаме и какво може да бъде. Ние сме смели, безстрашни и амбициозни. Освен празничната атмосфера, Вашингтон продължава да живее в ритъма на изключително строги мерки за сигурност. Противници на новата президентска администрация организираха протести в различни градове. В Орегон демонстранти атакуваха сградата на Демократическата партия. Денвър противници на Байден изгориха американското знаме. Във Вашингтон също имаше протести. Задържани са няколко души, но не са регистрирани сериозни инциденти. Дългия ден по встъпване в длъжност на новия американски президент завърши с небесно шоу с фойерверки, което президентската двойка наблюдава от Белия дом. Тържества за встъпването в длъжност на новата американска президентска администрация имаше и в Индия. Особено щастливи са в малкото селище Тхула Сендрапурам, откъдето е рода на майката на Камала Харис. Там събитието е проследено на живо по телевизиите. По време на церемонията местните жители гордо скандираха името на Харис и развяваха снимката й. И тържествата в индийското селище завършиха с фойерверки. И отново у нас продължава работата по изясняване на причините за спиране на част от третата линия на метрото в София. От два дни спирка Хаджи Димитър е затворена заради надигане на релсовия път. За сега като причина за аварийната ситуация се смятат подпочвените води, които излязоха в участъка още при строителството. Председателят на комисията по транспорт към столичния общински съвет Карлос Контрера ще поиска експертите, които обследват трасето, да докладват какво са установили на следващото заседание. Шефът на комисията по транспорт и пътна безопасност коментира за БНТ, че тепърва ще се изяснява има ли грешка при строителството и чия е тя. На база факти ние ще преценим каква е отговорността на проектанта, има ли такава, каква е отговорността на строителя, има ли грешки, пропуски в изпълнението. Странното е, че този тунел е готов като конструкция около 2 години. Имаше тестове и метрото се движи вече в експлоатация от лятото на миналата година и този дефект се проявява едва сега. Да не забравяме, че това е обект от националната сигурност. И аз съм уверен, че когато излязат докладите на експертите, ще има подробно разследване какво и защо се е случило. Шести ден продължава чистенето на ВЕЦ Своге. Заради ниските температури от вчера, тежка техника продължава да разбива замръзналия буклук. Днес продължава и работата с лодка, с която екипите разбиват леда. Повече от половината от замръзналото сметище е почистено. До този момент към депото в Костинброд са занесени около 700 тона буклук. От управата на Софийска област се надяват до края на седмицата да приключат с изчистването на замръзналото сметище. Проблем стана с метеорологичните условия, тъй като, както виждаме сами, леда е доста дебел и течението не може да докара буклука всъщност близо до стената, където машините да го загребат и да го отнесат на депото в Костинброд. Днес очакваме алпинисти, които ще видим дали ще могат да помогнат тук да се направи един трамвай
и да почнат да разбиват. Инсталация от 2000 пластмасови бутилки посрещна служителите на Министерството на околната среда и водите тази сутрин. Акцията на екоактивисти е поводът е именно островът от бутилки в река Искър от миналата седмица, както и системното замърсяване на реките Унаси и Черно море. С тази инициатива екоактивистите искат среща с министъра на околната среда и водите и да станат част от работния процес по транспортирането на директивата за ограничаването на щетите на еднократните пластмасови изделия. Те предлагат въвеждане на депозитна система за пластмасовите бутилки. По този начин рециклирането на еднократните изделия е гарантирано. Над 800 кг некачествени рибни и местни продукти са иззели от търговската мрежа инспекторите от Агенцията по безопасност на храните в Руса през миналата година. Голяма част от продуктите са били с изтекъл срок на годност или без документи за произход. Те са унищожени, запечатани са и 4 магазина в града. Въпреки редовните проверки, сигналите за развалени храни не спират. Маргарита Смиленова купила сирене от голяма хранителна верига в Русе, но така и не успяла да приготви баница, защото опаковката му се издула като балон и жената се притеснила за съдържанието на млечния продукт. Той беше по-навътре в дъното на хладилника и то станало един куп, пълен с вода. А според етикета, годността на сиренето е до 3 февруари 2021 година. Не мога да си обясня какво има в пакета. Но попадне ли веднъж продукта в домашния хладилник, веригата вече е прекъсната и не може да се установи дали в производителя или в магазина е пропускът, или в купувача. Ще ви направя демонстрация каква е температурата в един битов хладилник на най-горния рафт. В момента мерим температурата на продукта, която е, виждате, 9 градуса. Най-надолу виждате температурата не пада под 8,5. Така че битовите хладилници не може да очаквате да покрият и да съхраняват до такава степен храните и да се изпълнят изискванията на производителя. Това вероятно е станало и със сиренето на Маргарита Смиленова. Без изследване на продукти от същата партида не може да се установи дали е некачествено производството. Качествена е тази храна, която съответства на съответните показатели, които е обявил производителя на етикета. Като състав, технологичен процес и документация. При 7000 проверки инспекторите по храните в Русе засекли 1600 развалени яйца, 40 кг некачествен козунак, близо 100 кг негодно за консумация месо. Иззетото количество риба е най-много – 750 кг. Днес отбелязваме деня на родилната помощ, известен още като Бабин ден. Празник, на който отдаваме дължимото на акушеро-гинеколозите и акушерките за тяхната всеотдайност и грижа към бремените. Как ще бъде отбелязан деня в Майчин дом, сега ще разберем от Цанка Николова. Добър ден! Добър ден! Свещен ритуал в знак на признание към акушерките и акушер-гинеколозите тук в Майчин дом с измиване на ръцете на професор Асен Николов и на акушерката с 35 години опит Анелия Шойлева беше отбелязан днешния празник. Иначе като успешно отбелязват миналата година за най-старата и за най-голямата акушер-гинекологична болница у нас, Майчин дом, с грижа, безсъние, отговорност и воля лекарите тук дават живот на хиляди бебета. Само за миналата година тук са родени 3576 бебета, като така болницата се нарежда, става болницата с най-много раждания за годината. Здравният министър Костадин Ангелов беше част от празника. Вижте повече от неговите думи и от поздрава на директора на болницата, професор Иван Костов. Честит Бабин ден! Много изненади ни поднесе миналата година. Поехме това предизвикателство с достоинство, с спокойствие. Благодаря на всички вас за усилията, които полагате. За труда, който няма как да бъде оценен, но най-голямата оценка всъщност е усмивката на много български майки. На днешния ден беше отличен и трудът на акушерките и на лекарите тук в болницата, които дават живот на хиляди бебета. Още веднъж честит празник! Благодаря ти, Цанка Николова, за отбелязването на Бабин ден.
И за финал, световно известната оперна прима Соня Йончева и кралят на операта Пласидо Доминго ще пеят заедно за българската публика. Концертът е планиран за 31 август пред храм паметника Свети Александър Невски. Новината дойде днес на 80-тия рожден ден на Великия Доминго, който споделя: в живота си съм имал и щастливи, и трудни моменти, но винаги публиката ми е давала сили да продължа, да се чувствам необходим. А световно известната българска певица Соня Йончева приема като особена чест да пее с Пласидо Доминго пред един от символите на нашата столица. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!